DigitalBG представя горещата премиера на Samsung Galaxy S6. Един дългоочакван смартфон, който определено има какво да ни покаже. На първо място, тук имаме изцяло нов за южнокорейците дизайн. Корпусът е комбинация от алуминий и стъкло, пластмаса липсва. Дисплеят е Super AMOLED с QHD резолюция и 5,1 инчов диагонал. Протекцията е от най-високо ниво Corning Gorilla Glass 4. SIM-картата вече е нано, а слот за допълнителна карта памет не е наличен. За сметка на това имаме три варианта вградена – 32, 64 или 128 гигабайта. Централният процесор съчетава два 4 ядрени в едно, като е използвана енергоефективна 14 нанометрова технология. Налични са две камери с 16 и 5 мегапиксела. Ако искате да разберете повече подробности и да видите тестови снимки, направени с новият флагман Samsung Galaxy S6, можете да гледате детайлното ни видеоревю. За целта посетете линка, приложен по-долу.